хора, аз съм Схемпънк и... както видите заглавието и от самата снимка, искам това клипче да е специално за пострадалите във Варна. В смисъл, мисля, че всички знаят за какво стана въпрос. И няма да преминавам в някакви дълги приказки, направо ви казвам. В смисъл, ето тук пише, изпратете SMS, така, взимате си телефоните, пишете там на съобщения, пишете да са на Варна, номер 17 с 3 седмици, цена 1 лев. Мисля, че 1 лев не е нищо, в смисъл, ако се съберат много хора, ако пратят по 1 лев, ще е доста добре, ще съберат доста пари и ще може, извинете малко много, ще може да им помогнем, което ще не са доста добре. Да, ето долу също има някаква снимка, както виждате какви. Там от дъждовете доста гадно ги залява и да. Не е нужно да казвате колко, да пишете като коментар колко SMS се правите, нека ще напише 5, 16, 17 или такива, които може да е пълна лъжа, но дори да истина не е нужно да се хвалите, защото все пак не е нещо, което трябва да се хвалите. В смисъл, това е нещо, не ви си направили нещо добро и сеща се. И хора, това беше просто да ви кажа да помогнем на Варна с резултатите, както видите долу на снимката. Доста жертви имаше, мисля, че са намерили около 17 или повече трупа, май са минали. И откриват се още някакви такива пострадали, но живи хора. Мисля, че сега гледах новините и бях открили някакво момиченце, което беше затрупано буквално кал и в смисъл такива развалини от къщата. И хора, това беше от мене. Симпънк, помогнете. Все пак един SMS мога да пратите си колкото искате, колкото повече, толкова по-добре. И хора, това беше от мене. Чао!